Добре, разбрах. С какво се занимавате? Първото. Аз уча туризъм. Аз уча оперно пеене. Музикалната академия. Райна Кабаеванска на млади години. Втори Чакам. курс. Какво? Да ми пееш. Сериозно ли? Приличам ли ти на човек, който се базика? Понякога. Точно в този момент не. Оперно пеене. Аз съм учил в музикалната академия, когато още се казваше консерватория. Познавам много момичета, които са завършили оперно пеене, които вече са жени, да не кажа някои за баби. Както и да е. Слушам, чакам да ми пееш. Нещо малко, нали? Не, едва ли сега ще изнасяме опери тук. Добре. Rose senza spine, ma li ho baciate orror ed ho pensato, non so di rose un paio, ma sono un gran rosaio, sì che per segno insanguinato il cor. Браво! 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 Къде запознахте вие двете? От общи приятели. Да, познати. Приятелите са всичко. Най-важното. Тя Точно ми е мисля. всичко. Защо? Подкрепяме се, Разбираме се, изслушваме се, караме се, но после се сдобравяме. Да. Абсолютно доказателство, че сте гаджета. абсолютно. Шегувам се. Що? Аз обичам така. Не сме се разочаровали до такава степен от мъжете, Да. за да се харесваме. Какво ще ми изтанцувате? Едно парче, R&B. Сега ще ви да викате. Да. Господин оперен певец. Бихте ли взели тия микрофони? Сладурчета! Коя е сега? Аз съм Раджина Харизанова. Валерия Костадинова Вранова. Я една по